Здравейте хора, аз съм Сисока. Съжалявам, че нямам клипове от 3 седмици някъде. Тук що снимах клип, но бях с Мобизен. И сега съм с Мобизен. И забравих, че Мобизен може да снима само до 10 минути. И направих клипа, спечелих веднъж 2 пъти. Не, колко веднъж? Спечелих веднъж, загубих веднъж и това. Тези другите не съм загубил. Това ми пречи. И спечелих и ми даде Magical Chest. Спечелих Електроизард. Ингрейвяр да си го купих. И имам и още една легендарна. Трябва да скролваме до долу. И тя лок. Останаха ми само 4 легендарни. И днес ще играем 2 битки. Колко да стане до 6-7 минути клипа, защото на 10 минути спира. Бахте смотаните преждения. То не знам. Вау. Смотане клипа. Oh no. Лиските му отиде. И ако питате защо не е имал толкова време клип, ами просто не ми се снимаше. Wizard in Laser. Boy на танкът. Не. Не, докосна. In the Barbarian. Целият Barbarian. И залем. Опа, на баня. What the fuck? Просто направя 2 битки. Не. No. Какво? И това няма спиране. Освен ако не пусна минион. Точно това ще да кажа. Освен ако няма минион. Едно аз имам електро. Но не се заслужава. Като се направя. Некой се направя. Не мисля, че... Дори не удари. Вау. Припадна. И готово кръв. Бебе плюс. Не. Не, спри бе. Кажи, свали много живот. Това не трябва да стане така. Не питай. Паник. Фак. Rescue. Thank you. Here. Ще направим още една битка. Но сейчас ето този дек. Този дек е на румбата БГ. Не! Интернет! Опа, мъчи. Сега ще върнем. Ето ми пак. Тока беше спрял. За малко. И... се върнахме. Какво? Сега щехме да правим битка. Няма битка, защо и се? Не. Ще направим този дек. Правих ли битка? Майче не. Айде ще направим с този. Батъл.
E така. И това е много бързо. Гигант 9 левел. What the fuck? What the fuck? Хора! Гигант 9 левел. Oh, what the fucking... Просто е... Вау! Не, ще пусна плеите. Но гигант е левел! Разбирам. Да, гигант, точно няма. 9, вау! Надбина очакванията ми. Ето го свалих половината. Тук ме удари тежко. Да се усмиря. Бехме до тука. И ето. Забира. Не всеки случай. What the fuck? Help! One. И тук началось. Я. Кафето. Веч! Шести! Веч! Шести! Това как ти вкусно? Но представа. Я. Бързо. Защита, дефинс. То, секунда. Какво става, бе? Fuck off! Няма му дам трикрана. Гледай! Пак ти ми наглед! Какво е? То ще вземе трикрана. Някой има електро. Зап. Ау! Гунден. Хора, беше това от този клип. Другия път може да има чиста опенинг. Дано имаме легендарка. Ако другия път имаме легендарка, дори да се повтаря, не ми пука. Ако се повтаря, искам да е или електро, или грейвярд. Ако не се повтаря, искам да е или Nightwish, или Lumberjack. Не мога вървам, че още няма Lumberjack-а. Тя се пада лесно. Но не. И клипът става вече 8 минути. И абонирайте се за мен. Харесайте клипа. Коментирайте ако искате. И чао!